Здравейте, аз съм Адриан от 10-ти клас в Увекинт и днес ще ви представя моят персонален проект, а именно макет на сърдечно-съдова система. Това видео трябваше да ви го изнеса като урок в училище, но за съжаление сме под карантина и ще трябва да го гледате така. Надявам се да научите много нови работи от това видео и да ви е интересно. Нека да започваме. Това е макетът, вече включен. И сега веднага можете да разпознаете на него някои главни човешки органи. Примерно това са белите дробове, това е сърцето, а това са кръвоносни съдове и това капиляри. Като чуем сърдечно-съдова система, първото нещо, за което трябва да говорим, очевидно е сърцето. Какво прави сърцето? Някои от вас сега ще си кажат: то служи за емоциите, но не. Това ни учат Дисни филмите, но не е така. Всъщност, сърцето е една помпа, която задвижва кръвта ни. Как работи тази помпа? Ами, тя е разделена на общо 4 части, които са разделени на двойки. Това са две камери и две предсърдия. Каква е разликата между камерите и предсърдията? Накратко казано, кръвта винаги влиза в сърцето чрез предсърдията и винаги излиза от сърцето чрез камерите. На нашият макет има за функционалност едната камера е разположена над едното предсърдие, но в истинския живот не е така. В дясната част трябва долната тръбичка да влиза отгоре, а горната да излиза отдолу. Запомнете го така. Просто тук е направено така, за да може въобще да тръгне макет. Та, като казахме за сърцето и че е просто помпа, то тази помпа трябва да помпи нещо. Какво помпи сърцето? Накратко казано, кръв. Но всъщност то завижва кръвта в кръвоносните съдове, които вече трябва да знаете от обща култура най-малкото, което е, че са артерии, вени и капиляри. Много от вас са учили, че разликата между артерии и вени е, че в артериите има кръв, която съдържа кислород, а в вените има кръв, която съдържа въглероден диоксид. Това не е напълно вярно обаче. На практика, артериите са просто кръвоносните съдове, които излизат от сърцето, а вените са тези, които влизат в сърцето. Това няма никакво значение дали има кислород или въглероден диоксид в тях. Това е единствената разлика между тях. На нашия макет, с червено и синьо обаче, е изобразена кръвта с червено, която е богата на кислород, и с синьо тази, която е богата на въглероден диоксид. И това естествено са капилярите, за които ще говоря след малко. Преди да почнем да обясняваме всъщност за какво ни трябват тези работи и как са свързани с другата система, която сме включили до някаква степен, и това е дихателната система, нека да обърнем внимание на техническата част, на макета, а именно как са направени тук. Органите са направени от един материал, който се казва фибран, и е оцветен след това с боя, очевидно. А течността, която виждате да се движи по тези абсолютно нормални тръбички, е просто оцветена с боички вода. Това тук, на капилярите, е снимка. Сега, нека да продължаваме с фактологическата част. За какво ни трябват тези работи? Накратко казано, за да си набавяме енергия. Но как си набавяме тази енергия? Когато дишаме и ядем. Сега, как тези неща са свързани и как ние дишаме всъщност? Да кажем, че си поемаме въздух от носа или устата от някъде тук. Въздухът минава надолу по, както знаете вече, трахеята и стига до ето тези разклонения. Тези разклонения се наричат бронхи. И те всъщност имат два главни, но в самите дробове се разклоняват на по-малки и по-малки части, малко като корените на дърво, и стигат до милиони разклонения. Адски много. Накрая завършват с едни много тънки мехурчета, които се казват алвеоли. За какво са ни тези алвеоли? Ами когато въздухът от дробовете стигне до тях, чрез техните много тънки стенички, чрез процеса дифузия, стига до кръвта. И тя започва да го движи из цялото тяло.
Защо започва да го движи из цялото тяло? Когато този въздух стигне до клетките, този кислород стигне до клетките, той отново чрез тънките стени, на този път вече разклонилите се кръвоносни съдове, капилярите, той преминава в клетките. И вътре в един органел, който се казва митохондрии, реагира с храната, която сме яли и се отделя въглероден диоксид, вода и енергия, това с което живеем. Водата, тя хубаво, тя можем да си я отделим. Но какво правим с въглеродния диоксид? Трябва да се отравим от него по някакъв начин. И затова нашето тяло действа по абсолютно обратния процес на дишането, именно издишането. Този път от клетките преминава в кръвоносните съдове, където преминава от сърцето в белите дробове и обратно ние го издишаме. Отново можем да обърнем внимание как са направени органите, отново от фибран, както някои може би вече са досетили, и няма нищо по-специално в тях. Сега е времето може би да обърнем внимание и на нашият прекрасен макет на човешко тяло. Той е направен, за съжаление, от дърво. Не ни позволиха от MIP да използваме истинска човешка кожа. Знам, тъпо. Но и така върши работа. Много ми харесва лично на мен. Много готино направен. И с него можем да заключим предната част на нашия макет. Защо казвам предната част? Защото сега сте на път да видите по-интересната задна част. Секунда. Какво има тук? Системата, която движи системата. Как работи системата? Ами, както вече сте забелязали, всъщност най-забележимото нещо в нашия макет е факта, че течността по тези тръбички се движи. Тя се движи, както вече сте се досетили, с помпи, водни помпи, защото това е най-ефективният начин да задвижим вода. Тя се движи по тези абсолютно нормални тръбички и забелязваме, че се движи чрез мехурчетата, които са ефект, създадени от това, че тези водни помпи нямат достатъчно течност, за да работят нормално и затова се взимат от въздуха. Друго нещо, което ви е направило впечатление, са резервуарчетата, които нямат много специална полза от тях, освен че те държат течността, когато макета не е включен, и че благодарение на тях може да се регулира течността, за да се създаде този ефект с мехурчетата. Друго нещо, което най-вероятно сте забелязали, тези дървени шайби. Най-вероятно си мислите, че те имат много по-специална полза, отколкото всъщност имат. Те са там изцяло, за да не се огънат тръбичките, понеже, както виждате, те постоянно преминават отпред и отзад на макета, за да изглежда сякаш всъщност и сменят цвета, но те не си. И за да не се огънат с толкова много завои, са тези шайби. Най-вероятно всички от вас са огъвали градински маркуч и знаят, че от него няма да тече вода, по очевидни причини. Това е торсото на нашия макет, или по-точно как работи. Сега, нещо, което всички са забелязали, но се чудят какво прави, е на главата има една много сложно изглеждаща система. Какво прави тя? В момента абсолютно нищо. Но, като я включа, можете да чуете истински запис на туптящо сърце. Спокойно, не сме колачи, не сме убили истински човек и да сме му записали сърцето. Записът е взет от интернет, но е също толкова ефектен, когато всъщност го чуем, и създава много готино автентичност на нашия макет. И с това представянето на макета е окончателно завършено.
Много се надявам, че ви хареса това видео. Много ми е тъпо, че не можах да ви го представя лично, но някакво да се прави по въпроса. И лично на мен ми беше изключително приятно да правя този макет. Научих и много нови работи, докато го правих. Не само за анатомията, за системите, пък и за как да работя с водни помпи, мъркучи, дърво и така нататък. Сега, ако някой му е интересно как всъщност е направен този макет, снимки от процеса на работа ще бъдат пуснати сега, ако някой му е интересно да остане. За сега това е от мен всичко. Аз ви пожелавам хубав ден. Чао!